Здрав хора! Аз съм днеската за втори път. Ще играем Poppy Playtime. Чаптър 1. Останете хора, айде да започваме. Ще направим и поредица. Ако искате в коментарите, пишете. Тоест ще правим поредица. Ако ми бъгне пак играта, просто ще се хвърля. Пак това сръкнах. Хора, стръхнах. Аз като инсталирах играта, но стръхнах го е. What the fuck, бе? Добре, дай, че нова игра. You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch. Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy? Да, че си истинско момиче в... Real girl. Just like you. What's the time? And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't... Хора, разревакса. Хора, очите ми се насълзяха. Хора, очите ми се насълзяха. Добре, айде да прочетем набързо и да почвам. Виден Шрюри Попи. Find the flower. Find the flower. Наследваме някакво цвете. Добре. Окей. Хора, това е много страшно. Okay. Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. Това ми каза, че има супер много капани. И тези капани са били най-малката картиделя, да кажем. А имало още по-смущаващо. Брачет, ако те видя, ще те пребия. Добре, аз съм играл един път по Playtime. Окей, са. Тук май трябваше да видим цветовете на влакчето на кода. Окей. И с това са хора, ето ви. Добре, там ми трябва зелена ръка.
ръка. Синя. Добре. Докато говорихме за синя ръка, сигурно това е синята ръка. Дали никой не знае. Привитаем компанията. Зелен... той е синя ръка. Синята ръка, синята ръка, синята. Синята, ето синята. Бактия, диската слушаме. Той му откъса главата. Май. Добре, може да свързваме някакви вериги. Окей. Хора, насълзяха ми се очите. Аз съм малко болен, но пак ми се насълзят. Добре. What's the time? Playtime! Добре, ти ми се отвори. Имам ли синя? Иху. Добре, айде хора. Чакай малко. Аз му... Добре. Добре, ето. Не. Ти жива ли си? Но искам много нещо да направя. Окей. Става леко го. Хаги-логи 1984. Ще да до тебе, Хаги. Нещо падна. Сигурен съм, че нещо падна. Тук нещо ли падна? Какво ти? Ти ключ ли бе? Да бе. Дай ми Хаги, бе. Добре, ама там ми трябва червена ръка. Аз съм само синя. Добре. Ето ключ е за тук. Да, за тук е. Хора. Хора, бъгнах играта. Добре, ето следващото. Активирахме го. Хаги го няма. Добре, окей. Това... хора. Малко Хаги-лага. Давай хора. Ей, тактирахме, да атакуваме. Къде Хаги е там? Къш! Да ме забива. Окей, съвсем не ме забива. Какъв е този звук?
Ако искате да направя на тази игра и спидрън, пишете тук в коментарите. Добре. Това да не е червената ръка, бе. Хора, това май е червената ръка. Да, това май е червената ръка. Нещо не може. Хора, това е червената ръка. Добре, май засечих. Сега трябва че електрическите кубове, да сложих един и да ги сложа тия всичките. Вече виждам едно зелено. Например, и там ми трябва червена ръка, така че не се става да има и тази. Окей, хора, тук. Взехме зелена и червената са още. Има ли още нещо тук? Тук. Жълто. Сега хора имаме 3. Още едно. Добре, май хора, това само беше. Хайде да го отворим. Бинг. Не знам какво ще ми е бъдно. Добре, хора, май съм събрал всичките. Добре. Айде! Ето хора! Това, защо се затвори там, да не е бил някой? Като казваме някой да не е бил хъги-лъги, да, толкова. Да, брато, и да го дам. Ето хора! Червената ръка! Ето хора! What? Хора, вече имаме 2 седмици. Добре. Уникално. Добре, сега да активираме. Бам и бам! Окей. И какво чудовище. Бам. Добре. Тук го знам, защото е много лесно. Аз съм гледал. Сега искам да ви го обясня и на вас. Тук трябва, нали виждате, това номер 1. Трябва да го вземете. Така, парзаляте се от лявата страна да активирате този лост. Така. И после отивате към номер 2, където и активирате другата ръка, червената. И бам! Готови сме. Пришурате само за всякъде тръгваме. Хора, къде тръгваме? Ой! Аз ще купя! Това супер. Това няма повече. Хора! Това са играчки на кукли. О! Make a friend. Make a friend машина. Need power. Омага. Не трябва нещо. 100%. Добре, да скачаме тук да постъпалата. Да видим кой има. Сигурно пак хора трябва да активираме някакъв power. Ето и трябва да си го търпам. Да, това си го търпам, окей. Тук сега пак ще има някаква електрическа верига, така че айде да вземем ток. В всеки случай. И тук така. Така. Добре. Тук май. Айде бе, кой е гения бе? Аз сега той трябва да го издръпаме той. И после знаете ли какво правим? Това е още един туториал от деската бе. Бам. Бам. И като не минавате оттам, минавате. Хоп. Вие сте тук бе. Аре брат. Ево правете червената. Оправите с
направите не с червената, а с синята, защото видяхте. Аз съм най-тъпия на света. Хора, аз съм много тъп. Пишете, ако искате хаштаг Poppy Playtime долу в коментарите. Добре, ето това се разделя, бе. При това видео стана над вече 20 минути. Ето, хора. Бам! Добре, зашето да скочам, да я умра. Ай, скачам, бе. Добре. Power on. Добре. Машината да включи! И трябва да издърпам тия ли, бе? Добре, дърпай. Сега, сигурно, тази машина ще произведе. Какво? Добре, аз че аз тя. Пора гледам купите. Пора машината ма следи. Я. Ха. Сега тази машина. И светя защитя. Добре, тя е готова. Хора, вижте тази машина как я осветява. Играчите са хора! Котенце! Ела при батко, ела тука! Коте, ела тука! Ела коте при бачи! Сграбчих я с ръката. Добре, сега тука някой се тръгва без играчка. Май трябва тук да я сложа. Добре. Ето бе, хора, с къде това? И вратата се отвори. Защо играчката няма? Хора, не да видим да. Добре, тук има не. Добре, тук е заточено. Хора, бе, кажеш, че там, но там. Добре, дай. Какво правиш? Психопат, хъги, ми дай прешакта. Психопат. Хора, бегам от хъга-лъга. Бегам, не знам на къде бегам, ама. На къде бегам, батко? На къде, бе? Бегай, на тука. Бегай. Откъде? Тука, клякай! Стани, бе! На тука! Отваряй го! Дай! Чичай! Май се смъкнахме! Не! Ръце! Хора, избягахме. Това същество е кой фащи. Аз го убих. Не, ама дали го убих е въпроса. Дали го убих? Нали? Добре. Дано да не съм... Ура, айде не знам, добре. Нали ли казвам, да нека цвече, бе? Една там е цвечето, ай, давай.
Лъга. Замина некъде долу. Но, не. Стоп. Върни се обратно. Бягай. Turn. Run, stop, dungeon, run. Абе, лучка трябва да хваня, значи. Където пише run. Хвърля какво. Хора, косъм чистата ми се научи. Хора, каква е тази музика? Каква е тази музика? Poppy, playtime! Poppy, playtime! Отворя ли? Отворям. Да, отвори го! Чаптър 1! Минахме играта!